Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, че можахме да събереме и в този свят съветен ден. Днес ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт. Помогни ни със страх и трепет да стоиме пред Тебе, да си даваме сметка, че Ти си тук с Твоя дух, Ти ни наблюдаваш, Ти ни приемаш, Ти ни милваш, Ти ни избавяш от болести, от страдания. Благодарим и Ти за тия, които си помилвал и изцерил. Молим и Ти за тия, които са в тежко състояние. Молим и Ти за брат Петър, който е паднал в Испания и си чупил левия крак под капачката. Много го боли. Моля Ти, Боже, операцията да бъде напълно сполучлива, да се възстанови крака му, да може да си ходи, крака да не бъде нито по-дълъг, нито по-къс, нито пък да има трудност при свиването в коляното. Молим Те, Боже, и каквото Ти е съгрешил, защото всички ние до един сме грешници, така казва Словото Божие, само Ти единствен си праведен, Господи, и затова Те молим, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш, да ни насърчиш, да ни цириш, и да ни спасиш, Господи. Затова сме дошли. Благодарим и Ти за откровенията, които даваш на братите и сестрите за църквата. Благодарим и Ти за молитвите, които се принасят за нас. Благодарим и Ти за грижите, които полагаш, Господи, за всеки един от нас. Молим и Ти за уния, които не могат да дойдат, искат да дойдат на това тържествено събрание. Както Ти казваш, когато се извършва това богослужение, там където са по болничните легла да ги посетиш, молим и Те и за Даниел, Господи в Бургас, който също при това скачане във водата има спукан прешлен на гръбнака, краката му са парализирани, ние Те молим и този прешлен да зарасне, да се калцира. Амин. Молим и Ти, Господи, да се изправи и да бъде прославено Твоето име. Амин. Смили се, ето Той е чул глас, имал е сън, видение, един мъж стои до него и му казва: тръгвай в пътя, истината и живота. Господ привлича него и целият му дом и род, за да бъдат спасени душите. Ние Те молим и да извършиш това чудо на изцеление. Това младо момче, Господи, да бъде изправено на краката си, да може да се раздвижат краката му, да тръгне и да се прослави Твоето име. Молим и Те за всички брати и сестри, за които сме ги записали в този дълъг списък от 300 души в България и по целия свят, там където са, посети ги, изпълни ги със силата си. Ако трябва, изобличи ги, ако трябва, помогни им, Господи, да се измъкнат, да се освободят от робството на греха, на света, на Сатана. Молим и Те за децата на България. Господи, наистина, ето коментираха този случай, който Панталей постави във вторник по телевизията. Не може, ние сме страна, християнска страна, с традиции, с Кирили методи, с стотици мъченици и Христови, да се махне от учебника спасение и спасител. Моля Те, Господи, тия управници да ги вразумиш и да ги докараш до покаяние. Амин. Миналата събота ние си помолихме да ги накараш едни и други да се изобличават и ние Те молим, че през тази седмица Ти ги накара да се изобличават. Благодариме Ти, че ги накара едни други да се изобличават кой какъв е, кой е баща му, кой е чичо му и така нататък. Продължавай да ги разкриваш и да ги изобличаваш. И благодариме Ти на тия учители от Министерството на просветата, които се изказаха против това изказване да се махне думата спасител и спасение.
Моля те, Господи, благослови ти учители. Благослови ги, помилвай ги, а другите, които искат да се махне, изобличи ги и подари им покаяни. Слава да бъде името ти. Молим ти, Господи, присъствай ни това наше събрание, ръководини души святи. Благодарим и ти за тия откровения, които даваш на брат Деян. Отново има откровение за църквата. От амона излизат търни, които оплитат хората, връзват ги. И тия търни са неща, които са изопачаване на Божието Слово. Пази ни, да не би да изопачим Словото ти, защото страшно е да се изопачава Словото на живия Бог. Благослови ни, помилвай ни при нас и с нас и в нас остани, Господи. Слава да бъде в името. Амин. Това е претър с коляното. Виждам българското знаме на един прът, там на прът нагоре. Това за какво за? За коляното, капачката. За капачка. Петър, значи на пилона горе слагат нещо, имало е петолучка, обаче тази почта е срезана, счупена и... Изложено божеството зла. Да, и горе това е счупена петолучка. За този, който е с преслени, некви разносетни балони, дето ги надуват и ги пускат по разни празници към въртуци. И за тим от празници там, дето се карат, виждам българския герб, където има три и повече от три кръста. На самия герб има три кръста. И две половика на самия герб. Ще кажат да се махне учебника. Ева, го махнат и от герба. Да се махне, но те имат власт. Те може да го направят. Властта е дадена от Бога. За негова. Песнарките са готови. Решаваме, че е най-добре всеки да си купи по една петнарка, защото като даде 5 лева, му е мила, а като не е дал нищо, фърли я там некъде. А 5 лева всеки от вас може да даде, защото преди малко от ръководството на църквата ще изключим договор, ще трябва да плащаме найем. И той е найем, ще го платиме ево тук. Така, последно каква цена е? 5 лева. Момент, тя 9 лева струва от печатницата. Ама нищо бе. Ние сме на загуба. Ние сме на загуба. Всички, които сме работили, работиме на загуба. Ние няма да печелим в църквата. Но 5 лева, да даде 5 лева, за да си пази и да си я напише, неговата песнарка. Всеки да си носи песнарка. И още нещо. Моля ви се. Иво ми се обади, че не може да премахне шума, който шума, когато разтваряте найлонови торби. И той предложи, моля ви се, ако трябва църквата да раздаде, да купи платнени торби, ето като тая, колкото и да я шумоли, тя не шумоли. Но тая, която Панчо държи, като говори, тя се чува. Найлоновите торби издават шумове и тия шумове пречат особено на другото събрание. Защото там Панчо ги е сложил долу в записвачката и е много близо до торбите. И тук се чува, но там повече се чува. И затова моля ви се, една торба струва 2 или 5 лева, купете си платнени торби и свърлете тия найлона. И чува се шум, много му е трудно да го обработи, да махне тия шумове. Наистина успява някой път да ги махне, но не винаги, казвай Панчо. Значи, за тези празници, които вчера започна Народното събрание, виждам, влизат в сградата и отгоре потича катран. Ти ги залива в катран. Едни и други се клеветат, нали? Ние не взимете участие в тия. Помолихме се, Господи, направи да се разкрият едни и други и те почнаха да се разкриват. Нали? Господ подейства, за да се видят какво представляват едни и другите. Ние обаче не трябва да се забъркваме, защото ставаме съучастници.
почваме да защищаваме някаква неправда, ставаме съучастни. Сега събрали сме се на тържествено събрание. Ще пеем и ще славим както трябва да славиме Бога. Сега нека да раздадат песнарките, имайте малко търпение и почваме да пееме по новите песнарки. Сърце ми дай, о Боже мой, чисто верно Боже мой, зануй сърце от кръста твой, прощение аз прием и порази сърце до ми. Сърцемата си кръв, Христе, на Той сърце пиши, и най то си любов. Сърце смирено, искрено, за Тем престол готов. Сърце с любов изпълнено, ей, Твоя та любов. И пораси сърце до ми, с безценната си кръв, Христе, на Той сърце пиши, името си любов. На мене, мили Господи, характера си дай, и с благодат ме отмотри, да бъда с тебе в рай. Ти пораси сърце до ми, безценната си кръв, Христе, на Той сърце пиши, името си любов. Следващата, 674. О, Църкво ти прекрасна, Грелино моя цветна, защо си те обягнала, като цвете в Бетен ден? Защо си те всички не покорми, покажи.
7-7 на другата страница. Да се изправим. Тамо не иде на другата, на другата на кръста, между двамата злодейци, там Христос биде послание на апостол Павел до Коринтяните, 10 глава. Не искам, братя, да не знаете, че бащите ни всички под облака бяха и всички през морето минаха. И всички в Моисея се кръстиха и в облака от Моисея се кръстиха В Моисея се кръстиха в облака и в морето. И всички ядоха една и съща духовна храна. И всички пиха едно и също духовно питие, защото питието от духовния камък, който идеше подир им, а камъкът беше Христос. Но към повечето от тях Бог не благоволи, защото бидоха изповалени в пустинята. А това бидоха образи за нас, за да не бъдем похотливи на зло, както и те бяха похотливи. Не бивайте нито идолослужители, както някои от тях, за които е писано. Народът седна да еде и пие, па стана да играе. Нито да блудстваме, като някои от тях блудстваха и в един ден погинаха 23 000. Нито да изкушаваме Христа, както някои от тях изкусиха
и погинаха от змии. Нито роптайте, както роптайха някои от тях и погинаха от изтребители. Всички тия неща им се случиха, за да служат за образи, а бяха написани за поука нам, на които стигнахме, до които стигнаха краищата на вековете. Затова, който мисли, че стои, нека гледа да нападне. Друго изкушение вас не е постигнало, освен човешко. Верен е обаче Бог, който не ще остави да бъдем изкушени повече от силата ни, а заедно с изкушението ще даде и изход, за да можете да търпите. Затова, мои възлюблени, отбягвайте идолослужението. Говоря като на разумни, разсъдете сами за това, що казвам. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме ние многото, понеже всички се причистяваме от един хляб. Гледайте Израила по плът, ония, които ядат жертвата, не са ли съобщници на жертвеника? Какво прочие казвам? Това ли, че идолът е нещо и че идолските жертви са нещо? Не. Но каквото принасят в жертва езичниците, принасят го на бесове, а не Богу. Пък аз не искам да имате съобщение на бес... да бъдете съобщници на бесовете. Не можете да пиете Господната чаша и бесовската чаша. Не можете да участвате в Господната трапеза и на бесовска трапеза. Или ще възбудим ревнуване у Господа. Та по-силни ли сме от Него? Всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, ала не всичко е за поука. Никой да не търси своята полза, а всяко и ползата на другиго. Всичко, що се продава на месарницата, яще без никакво издирване за спокойна съвест, защото Господна е земята и онова, що я изпълня. Ако някой от неверните ви покани и вие поискате да отидете, яще всичко, що ви сложат, без никакво издирване за спокойна съвест. Но ако някой ви каже, това е идолска жертва, не яще заради оногова, който ви е обадил, и заради съвестта, защото Господня е земята и онова, що е изпълня. Съвест, разбирам, не своята, а на другиго, защото бива ли моята свободна свобода да бъде съдена от чужда съвест? Ако пък участвам в яденето с благодарност, защо да бъда хулен поради онова, за което благодаря? И тъй, ядете ли, пиете ли или нещо, вършите всичко за слава Божия, вършете. Не ставайте съблазън ни за юдеи, ни за елини, нито за църквата Божия. Както и аз угаждам във всичко на всички и не търся своята полза, а ползата на многото, за да се спасят. Амин. Амин. Може да седнете. Сега ще ми кажете сигурно какви идоли, какви
какво ли говориш. Ние не участваме в такива неща. Но ние вече говорихме, че моите колеги Петър, Драгомир и Димитър заминаха за Комотини и там в Комотини е имало празник на мъртвия бог на виното. Бог казва да не му споменавам името. И те са участвали и са пиели от тая чаша. Всичко е било безплатно. Радват се, че е безплатно. И са участвали и са пиели от бесовската чаша. За съжаление и тримата изправяха, че са християни. Наскоро след като се завърнаха от Гърция, един след друг си заминах. Не може да се пие от бесовската чаша и от Господната чаша. Затова предупреждавам, они, които пътуват по Гърция, вие знаете, България има такова. Гърците са по-набожни от нас. Гърците са по-вярващи от нас. Гърция е много вярваща. 40 дена преди заговезди имат фестивал на виното. 40 дена ядат и пият. И вилнеят и прославят техния Бог. Не участвайте в такива богослужения. Но има и други идоли. Много пъти съм ви казал, очистете библиотеките. Вашите библиотеки са вашите идоли. Вашите библиотеки нямат такъв дом на християнин, на пастир, на който и да е, да сме отишли, да сме пипнали няколко и вътре да нема богохулна литература. Богохулна литература! И тия идоли ви стоят в библиотеките. И тук искам да прочета това, което във вторник една сестра ми даде. Брати и сестри, благодаря на Господ Исус Христос за подобрението и укрепването на физическото ми здраве и за избавянето от операцията на щитовидната жлеза. Тя идваше тук да се молим дали да се оперира, това да решат лекарите. Но ние се молихме така да стане, че да не я оперират Господа и цири. Желая да ви споделя, че в дома си имам голяма библиотека с книги, художествена литература. Баща ми беше дългогодишен печатарски работник в държавната печатница Георги Димитров. И тези книги предполагам, че са откраднати от него. Въпреки, че Бог с бащинска загриженост ми съветваше тук, в събранието, чрез брат Петър Велев, да се освободя от тях. Аз все се отнасях нехайно към това. Докато един ден се реших да се освободя и свърля книгите. От този момент лечението ми потръгна. Започнах да се подобрявам. И сега се чувствам по-добре и няма да има операция. От изсваляне на книгите. Господ винаги иска да ни благослови с най-доброто за нас, но ние не винаги сме послушни и Нему. Благодаря ви за молитвите ви, молитвената ви подкрепа. Бог да ви благослови и да ви даде крепко здраве и духовно и физическо здраве. Слава на Отца Сина и Светия Дух. Амин. Чухте ли ми добре? Да. Говориме, обаче книгите ви са идоли. Боли ви за тия книги, 5 лева сте дали за тях. Нема що да ги повтаряме, едни и същи работи, дъвчеми и повтаряме, очистете домовете си. Очистете домовете си от богохулни книги. Очистете домовете си от книгите, образите на антихристи, на богохулници, на убийци, на самоубийци. Разберете в тия книги духа на самоубийство. Хемингуей, какво беше? Старецът и морето. Цял свят говори за старец. И това човек се самоуби. За кого ви са? Какво значи това? Шолохов, Тихия Дон. Накръстили са си маса хора, жени, са си накръстили децата на героините на Шолохов. А той Шолохов се самоуби. Вие разбирате ли какъв дух има в тия книги? А имената на християните им се чувстват, нали, че са не са много красиви и много добри. Ето пред Бога ви говоря. 3 или 4 души познавам с името Спартак. И четиримата имат психични отклонения. Кой е Спартак? Гладиатор. Убиец.
избиле, проляле кръвта на много хора. И той се издига като велик човек. И братя и сестри християни си кръщават името Спартак. Ражда им се момиче, няма да бъде Мария, а ще бъде Ксения или Лидия, там на тоя Шолхов. Ражда им се момче, няма да бъде Христо, Петър или некой друг апостол, а ще бъде Спартак. И после, олали, какво става с нас. И особено сега тая мода, няма да бъде християн или Христо, а ще бъде Кристиян с кръст. Няма да бъде Христина, а ще бъде Кристина. Защо трябва да бъде Кристина? За да е модерно. Обаче брат Патриков каза, че е забелязал, че името има влияние върху поведението и върху живота на човека. Името има влияние. Има някакво влияние. И не случайно апостол Петър е наречен камък от Исус. Не е случайно, че му смени името. Това не е случайно. И не е случайно, че на монасите изменяват имената. Сменяват имената и им дават християнски имена. И затова аз няма да се очуда, ако министъра на просвещението или просветата утре каже, няма да се кръщават вече деца на християнски имена. Ще се кръщават на окултни имена или на комунистически имена. Сталин, Хитлер, съжалявам, че го казвам, но това е истина. 24-то единно училище в град София, което аз съм учил, имаше двама братя. Единия беше Хико големия и малкия Стако. Но каква излезе накрая истина? Че на кръщелните им свидетелства, как са ги кръщавали тия свещеници, пише Хитлер и Сталин. Големия Хитлер, малкия Сталин. А тия свещеници какво са вършили? Братя. И така, какво представляват тия имена? Ами идоли. Ами идоли, вие се надявате, че като си кръстите, значи, детето Сталин, то ще стане велико като Сталин. Няма да стане. И затова, без да знам, Димчо е свидетел, викат ме в Русе да се молиме за двама пастири, които в нощно време ги мъчат демони. Мачкат ги демони, пастири на 50-ната църква. И между другото дадаха ми думата, аз говорих точно по този въпрос и казвам, моля ви се, брати и сестри, не си кръщавайте децата на името Исус. А пастира се казвал Исус. Аз без да знам. Защото вашите деца добре, ако носят името Исус и са послушни и добри, но ако станат убийци и престъпници, нали се позори името на Исус. И тогава дъщеря му казва, брат Петър, баща ми се казва Исус и когато ми се роди моето момче, казва, ще го кръстиш Исус, викам на никаква цена. Няма да го кръсти Исус. Той може да стане разбойник, може да стане убиец. Аз как ще го кръста на името? Няма да го кръсти. Няма да го кръста Исус. И затова тия антихристи може и това да поискат. Да нема вече Христо, а да бъде някакъв друг им. Нали? Или Петър. Нема да е Петър, ще бъде някакъв друг. Какво е това? Идолопоклонство. Какви са тия книги, дето са ги натрупали по домовете си? Идоли. Идолопоклонство. Поклонство на еди коя си книга. Имаше такъв обичай на заплата и на аванс. Идваше книго разпространител и целият завод се нарежда на Пашка, най-новата книга, и пълниме библиотеките вътре с богохулни реплики. Защо ви казвам? Защото писанието казва, Божието Слово казва, в думата има смърт, има и живот. В думата има смърт. В думите на Евангелието има живот, дух и живот. В думите на богохулниците има смърт. И вие си слагате тая смърт по библиотеките. Слагате си по библиотеките, минавате пред църквата, кръщавате се, взимате Господна вечера, но казвате, тая книга няма да я пипаш. Отиваме при една жена парализирана, триъгълник ли беше, отиваме, тя лежи. Нейната дъщеря наскоро беше починала,
Тя беше дъщеря и водеща в една от телевизиите, известна такава водеща, жената беше много притеснена, да се молим и церерите. Но като отидахме при нея, на нощното шкафче имаше две книги. Свети Серафим Саровски и Шифъра на Леонардо от Дан Браун. И аз си казвам, сестро, искаш ли да разбираш? Ако искаш да издравееш тая книга, трябва да изгориш, да изфърлиш от дома си. Тая книга ти носи проклятие. Тимчо взема книгата, а тя е парализирана. Обаче намери сили така да се надигне, дай ми книгата, книгата! И той върна книгата и ние си тръгнахме. Ама няма ли да се моли? Няма. Книгата Дан Браун. Какво пише там? Исус Христос се оженил за Мария Магдалина. Глупости, лъжи, клевети. Тая книга носи проклятие в домовете ви. Чухте, повтарам го 100 пъти да го чуете. Брат Стефан от Макосево. Брат Стефане, изсвърли тия две книги, шестото клеймо и шифъра на Леонардо. Иначе върху дома ти тегне проклятие. Ха, не е верно. Ние християните трябва да четеме, да знаем какво пишат богохулниците, за да ги оборваме. Абе, какво ще ги оборваш да се разправиш с дявола, ще го оборваш дявола? Разболе се сина му, изпадна в кома. Молете се, брати и сестри, ние се молим. Молете се, братя, на всеко събрание, молиме се за Герасим. Герасим е в кома. И чак, обажда ми се, бех на село. Моли се, брат Петре, моля се, ама ти изсвърли шестото клеймо и шифъра на Леона. Абе ще ги изсвърля, ама айде де, кога ще ги изсвърлиш, като умре синът или тогава ли ще ги изсвърлиш? Изсвърли ги. И аз сънувам сън, че той е там некъде в Макоцево и ми се обажда. Ето, излизам да ги изсвърля. Обажда ми се на другия ден и казва, брат Петре, щом изгорих книгите, обадиха ми се от Пирогов и казаха, Герасим дойде на себе си, ела да си го вземеш. Ела да си го вземеш, ама една книга, ама две книги. Бойке, тука ли си малката Бойка? Ама не, баща ми казал, че това е моето съкровище. Това е твоето съкровище. Ето идолите на днешните християни. Може идол да ви стане човек, може да ви стане некой пастир, некой учител, некой владика, некой велик, съвременен вожд и учител. И така Господ предупреди, че всички тия хора, израелтяните, по една или друга причина не можаха да влезнат в Божието покоище. Едни беха идолопоклонници. Други блудстваха и блудството се счита едва ли не за, както е казал Петър Дънов, разнообразие в любовта. Нали него го питат блудството грах ли? Не, това е разнообразие в любовта. Обаче аз чувам, всички, които считат блудството и прелюбодейството за нищо, имат отворени вратите на ада пред себе си. Имат отворени вратите на ада пред себе си. Нека да се опомнят всички, които читат блудството и прелюбодейството за нищо. Повтарам, повтарам, повтарам. Сестра ми се кара. Много повтараш. Един офицер от авиацията, летец изтребител от Доброславци, дойде от дома. Чувствам се много зле. Някаква опресия ли, депресия ли, какво е, не знам. Моля си за него. И Святия Дух ми казва, чувства се зле, защото изневерява на жена си. Ако не спре, ще се разболее и ще умре. И аз му казвам, и той, сестра Янка, беше свидетел, къде тя го доведе. Е, даде, даде, задирам жените, ама това какво е, това не е грах. Ние се разбираме. Сестра Янка ми казва, има прекрасна жена, красива жена, две момченца като ангелчета. А тая вика, с която се е фанал в поделението, е една грозна като орел. Това са думите на старая. Как го оплела, какво го омотала и ходи по нея и станал за смех и заразил. Дълщат, идва у нас,
Моля ти се да се помолиме на една дреха, едно момиче от Божия църква, кръстено от Святия Дух, новородено, прекрасно, прекрасно момиче. Болна е брат Петър от рак и се намира в интензивното, сега е забранено да се влиза, има такава забрана, но аз съм чужденец, иранец, мен ме пускат да се помолиме на тая дреха. Молихме се на тая дреха. Толсат отива в болницата и казва: «Пехме при брат Петър Велев, молихме се за тая дреха, приеми с вяра и Господ ще ти изцели и ти ще живееш». А тя му казва: «Махай се от тук с тая дреха, не искам никаква дреха. Иди ми доведи моя приятел там от тия». Тя напусна църквата и търкна с рокерите по техните събори. По моторите, с рокерите, доведи ми еди кой си. Той отишъл, води го, обаче на вратата не го пускат. Тя не може, има карантина. И като отидах при нея, вика, и пак и каза: «Вези ми тя дреха, дай да се помолим». И тя: «Не, не ми иска». Изведнъж, както говорихме, почна да крещи и да вика: «Ужас, ужас, ужас!» И така издъхна. И аз сънувах сън, че съм на гарата, по един ескалатор слизам надолу. Ама върва надолу, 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 надолу и стигам в ада. Вратите на ада. И там стои един грамаден, 2 метра ангел и до него офицера и това момиче. И аз го питам: «Какво правят тия тука?» «Чакам ги да дойдат, за да ги хвърля в ада». Чувате ли? Блудството. Блудстваха и загинаха 23 000 души. Това не е толкова важно. Загинали 23 000. Обаче къде ще отидат тия блудници? Къде отиват? И тъй. Всички тия неща им се случиха, за да се да служат за образи, а бяха описани за поука нам, на които стигнаха краищата на вековете. Затова, който мисли, че стои, нека да гледа да не падне, да не падне в идолопоклонство, да не падне в блудство, в прелюбодейство, да не падне в кражба, в лъжа, в измама. Сега тук, нали, задават такива въпроси: може ли да пиеме уиски или вино или ракия и после да дойдем и да взимаме Господна вечера? Не може. В деня, в който пиете, не трябва да ги смесвате. Вие смесвате едната и другата чаша. Пиете от това вино, което е кръвта на Исус, прибирате се вкъщи, айде 100 грама ракийка, защото доктор Чирков е казал, че вечерно време може да се пие по една лъжица сливова или гроздо. Ама една лъжица, а не 200 грама, не 100 грама. Може ли да пушим и цигари? Еми може, ама не е редно в деня, в който ще вземеш Господна вечера, да си напълниш кръвта с никотин. Не е редно. Редно е този ден да се въздържиш. И е редно този ден да бъдем в пост, ако може. Нали? Има хора, които не могат да постят, има хора, които трябва да вземат лекарство, да не се притесняват, защото службата стана след вечер. Но тук искам отново и отново, много пъти да повтарам едно и също, да прочетеме, да видим какво казва Божието Слово. Казвам го, защото съм го чувал от амвоните. Говоря като неразумни. Разсъдете сами, сами разсъждавайте за това, що казвам. Чашата на благословените, която благославям, не е ли общение с кръвта Христова? Не е ли общение с кръвта Христова? Аз съм чувал, пред Бога ви говоря, пастири, педисатни, които казват: да се разбереме сега. Това не е кръв. Това не е Христовата кръв. Това е гроздов сок. Това не е Христовата кръв. А тук пише: не е ли общение с Христовата кръв? Не е ли? Еми разсъждавайте, дали е, дали не е. Вие си разсъждавайте. Нали? А те казват, че не е.
Аз казвам, че е. Че е. И понатам, хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Те казват, че не е. Аз казвам, че е. Че ние ядеме Христовото тяло. Че е. Защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причастяваме с един от един хляб. И аз съм слушал 50-та църква, братята пастири каза, да се разбереме, това не е комка, това не е причастие. Какво пише тук? Причастие ли? Причастие. Причастие ли? Да. Еми, лъжеш бе, брате, лъжеш, че не е причастие. А тук пише, че е причастие. Кого да слушам? Словото или него? Моите уважения към тия пастири, това не е причастие, това не е комка, това не е не знам какво. Гледате Израел по плът, ония, които ядат жертвите, не са ли съобщници с жертвеника? Ония, които пиеме от кръвта и тялото, ние сме съобщници с Исус, с Неговата жертва. Ние ставаме едно с Него. Но тук веднага говори за това, което принасят в жертва езичниците, което принасят на бесовете. Нямаме работа с това. Принасяне и празнуване рождения ден на Сталин, рождения ден на Хитлер. Нямаме работа там. Нямаме работа. Ако пък сте сталинисти, ваша си работа, но ще имате проблеми. Ще си имате проблеми. И по-натам за храната, дали ако ни канат неверни хора, които не вярват, можем ли да ядем какво ни сложат на трапезата, можем ли да ядем всичко, само ако не ни кажат, това е принесено за Бог еди кой си, тогава няма да ядем. Това вино е в чест на Бог на виното. Тогава не дейте да пиете, да не пострадате като моите трима колеги. И тримата ми колеги в комотини отидаха, върнаха се един по един си замина. И те се смеят. По няколко пъти са се редили да вземат от виното и да пият за този бок на вино. И ето резултата. Но ако ви каже, това е идолска жертва, не я ще заради съвестта на другия. Същото е с каните някой човек и той казва, че е въздържател. Той е ли такъв, как се казва тия, вегетарианец. Не ям месо. Тогава махни месото от трапезата. Абе, не бе, вземи, зими, не бе, айде сега, голема работа. Едно кюфте, ще хапнеш, няма проблем. Махни месото от трапезата, за да не го изкушаваш. Или ти каже, аз не пия, махни алкохола от масата. Абе, не бе, айде, една чаша, не е толкова, Исус е пил вино. Не е толкова страшно. Или е пушил цигари, аз не пуша, махни цигари. Не го изкушавай, защото ще бъдеш съден за неговата съвест, защото си нарушил неговата съвест. И ако ви питат, нали, некое момиче или забременяла е, какво да правя? Ами не давайте съвет, отивай и го махай. Защото ще те съдат като убиец. Ще те съдат като убиец. Не е твоя работа. За тя да си мисли какво е правила, каквото решива, по-добре е да го роди, отколкото да го махне. Защото като го махне, върши убийство. Ама никой не е видял. Видял я не. Видял е она, който вижда всичко. И така, ядеме ли от Господната трапеза, пием ли от кръвта на Исус, ядеме ли от Христовото тяло, всичко правете за слава на Бога. И го правете така, както Бог иска. Не както човеците. Ама може и така, може и иначе. И сега по телевизията, някакъв там се, дали по християнските телевизии. Ама нашия пастир отслужи, вика Господната трапеза, отиде да купи, вика, един хляб от хлебарницата и донесе сироп от вишни. Може ли са сироп от вишни? Питат пастири, той вика, бе глупости, къв сироп от вишни, бе, засрамете се, бе. Абе, ще възбудите Божия гняв и ще ви изтреби Господ. Подигравате се с кръвта на Исус, сироп от вишни. И ние сме свидетели с брат Димчо на Чакалов, пастир. Ние го разпитваме, да не си изневерил на жена си, да не си направил, да не си убил, да не си предал. Той вика, знам, защо съм болен.
Американците ме накараха в Турция да услужа Господна трапеза с солети и плодов сок. И щом го направих, веднага се разболях. Кръвта на Исус не е гроздо сок и плодов сок. Тялото на Исус не е солети. Не е солети, а е безквасен хляб. И така, ние ще продължиме с това, което Господ ни е наредил да се услужва Господната трапеза. Затова излезте из средата им и се отделете, казва Господ, и до нечисто не се допирайте, и аз ще ви приема, и ще ви бъда отец, и вие ще ми бъдете мои синове и дъщери, казва Господ Вседържител. И тъй, възлюбени, имайки такива обещания, нека се очистим от всяка сквернота на плътта и на духа, като вършиме свети дела с страх Божий. Да се очистим от всяква нечистота. Това иска Господ, защото предупреждава, където има грях, аз не мога да присъствам. Греха вони. Греха вони. И така ние ще пристъпим сега към втората част, но преди това, ако някой има да прослави Бога, благодарим и на този брат, който миналия път ни зарадва. И сега, ако има някой да каже нещо за насърчение, за изобличение, за поправление, за свидетелство, че Господ Исус, ето има тук, не, благодаря на Бога. Благодаря на Бога за работата, която ми дава. И синът ми Ангел вече 2 години не посяга към хазартните игри. Благодаря ти, Господи, за Твоята защита. Чуйте и други синове и дъщери, чието синове посягат към хазарта. Да се помолиме за брат Стефчо от село Макоцево. Търси си работа. Изи съня ми Ангел за подходяща постоянна работа. Сестра Русица. Значи да се молим за брат Стефан, търси работа и за Ангел постоя, защото той е до края на септември. Има работа. Маргаритка. Херния, щитовидна жлеза, анемия, гастрит, подагра, сърце, аритмия, бял дроб, пъврици, изследвания, лоши, липса желязо, нисък хемоглобин. Добре. Има ли някой да прослави Бог? Излез напред. Слушайте внимателно. Господ иска да ни говори чрез някои наши брати. Казвай, брат. Значи, видях, че има Господна вечеря. Имам такова свидетелство за Господна вечеря. Работя строителство, нали? Един ден имах големи киселини в стомаха. Едвам работих. Даже почти не съм работил. И в същото време, 4 месеца преди това си бях ударил големия пръст на крака. И кървеше 4 месеца. Всеки ден при връзки. И няма оправя. И тогава, когато имах тези киселини, аз минах покрай магазина. И сгънат на 2. И просто не можех и адекватно да мисля. И изведнъж ми дойде такава мисъл, вземи си Господна вечеря. И викам, как да взема, то няма пастор. Отидох до магазина, взимах една бутилка вино, налях малко в чашата, защото аз не мога да пия. И се помолих, Господи, прости ми грехове, ако имам каквото имам против някой, който и да е, аз прощавам, прости ми на мен, нали? Върнах миното, значи толкова малко беше миното, че то нямаше как да стигне до стомаха ми. Още с поставянето на езика виното изцери, киселините изчезнаха. И след 3 дена тръгвам да си привързвам крака, нали аз си го привързвам всеки ден, ама на третия ден тръгвам да го привързвам, той е зараснал. Нали, не съм пастор, не съм език какво, но Господ така подейства и така му освободи от този кръвотечение, което е 4 месеца. Какво ще можеш да ви кажа? Нали, може да кажа още нещо?
Защото на други места не знам. Да. Значи, преди на 4 марта година, аз трябваше да съм при Бога. Щях да изгоря жив. Значи, аз работя там на един обект и събота нямаше никой, и аз бях там. И викам, чай да се топля нищо на яденето с газовата бутилка. Запалвам газовата бутилка, обаче тя не пали. Първо време наведох, както запалката гори, я наведох към бутилката без дискъм и тя вече пламна, точно от гърлото. И като изкочиха едни големи огньове, тя е такава голяма бутилка. И аз се хванах и я разнасям. Значи, преживях частицата от тук, които са преживели Седрах, Месах и Авианава. Разнасям бутилката около 40 секунди и тук огъня постоянно върви по той. Даже се бях дръпнал, те да не ми изгори косата. И хвърля бутилката един път, два пъти и на третия път угасна бутилката. И аз седнах сега и се замислих, викам, Бузе, благодарите, че нали, не се случи нищо, защото ако беше гръмналата с бутилка там, то е автопарк, 100 метра, коли, камиони, нафта, бензини. И повече май се притеснявах не за себе си, колкото за това, което може да стане. Нали, аз тя ли иначе и да гръмне бутилката, отивам при Бога, обаче какви щети ще останат. И когато седнах и се замислих, аз бях с един пуловер. И изведнъж се сещам, викам, бе, чакай, то с пуловер трябва поне да са опърлени, трябва да е опърлено нещо. Не може толкова време да разнасям огъня и да няма опърлен пуловер. Трябва да кажа, косъмчетата на пуловера си седят там. Няма миризма, няма опушено нищо. За което благодаря на Бога и заради това сега съм тук и разказвам свидетелство. Само... Брате, да попитам нещо. Как угасна бутилката, като бутилката паде долу ли? Аз се фърлях, колко пъти я фърлях. И тя пада долу, нали? Защото един човек с газ се занимава, плава така като при тебе и той вика. Да. Тя пада долу и поне била пълна и течността угаса. Това е чудна работа. Не знам. В същото време гледах един клип, в който се мъчиха да загасят със специална материя да загасят бутилка. И хвърлиха отгоре с материя върху горяща бутилка, като е като опит. Махнаха материята и бутилката продължава да го. И към Божия благодаря ти за вече, че Господи. Аз старувах сън. Тук има някой да каже някакво свидетелство, да става и да казва, да не се притеснява. След това, да, къде сте? Ами аз преди една година... Малко по-силно. Високо. Добре. Преди една година дойдох, тук бях много мъчнена, много притеснена. Нашия внук не говореше. На 4 годинки и половина стана и не бъде това. Обаче, верно е, че не, някой казват, ма те момченцата по-късно проговарят, това, онова, но аз на мене ми е тежко, защото това дете не говори, всички негови връзници проговорят. И молихме се тука, молихме се още и в църквата, където ходя, и така си се молиме вкъщи, и аз и дъщерята, и зетя, и всичките се молиме, и слава на Бога, детето проговори, и сега, вече на 5 годинки и 9 месеца, и си говори съвсем добре. Някои думички още не ги така произнася добре, но вярвам, че и това ще се изчисти и ще бъде добре. Да, слава на Господа. И имам още едно едно свидетелство. Амин. Слава на Господа. Слава на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Нещо друго? Да, и за мъжа ми искам да кажа, че преди 10 години, то верно, че е старо свидетелство, но сега ми идва така да го кажа, защото тогава не бях много свободна. И фактически той много пиеше, а той имал, това било алкохолна болест, аз не можех да го разбера и не можех да го някак си асимилирам и да го приема, а то си било болест, алкохолна. А то си заболява. Да, заболяване. И неговия черен дроб нямал ензим, който преработва алкохола и затова бързо го хваща и стана, да. И стана една, не искам да говоря, и 22 години аз се молих, все се молиме и сестри, и една сестра чак от Америка се моли заедно с нас. И той човек, слава на Бога, 2011 година спря да пие. Да, и просто Господа. Слава на Господа. Това е просто беше чудо, невероятно. И така аз съм благовествала всеки път, като съм
когато работих, сега съм пенсионерка, но когато работих, пътувах с 11 номер автобус и се седна и си пътувам около 3-40 минути и се благовествам на тоя на он и веднъж една жена вика: а можете ли да кажете за вас, Господ, какво е направил точно? И аз си казах: Господ освободи мъжа ми от алкохола. Слава на Бога! Да, и това беше в самото начало. И сега по-нататък продължението какво е. И мина време, обаче тия неща, върна се, нали, тоя дух, отива, обикаля, взема още 7 по-силни от него, по-зли, и се връща. И като се върна, стана голямо мазало, казват, страшна работа стана. И продължи вече борбата на живот и смърт. И слава на Господа, Бог даде победа. Слава на Исус Христос. Благодаря на Бога, че умря за всички нас на кръста на Голгота и ни даде, освен че ни изкупи от всички грехове, той даде изцеление, дал освобождение и слава на Господ, от тогава мъжът вече не пие. Но минаха 10 години и ето сега пък се получи нещо друго, което е много смущаващо и неприятно. Сега ние знаем, че за всяка болест стои по един дух. И при него се получи деменция. И тая деменция, това е дух на питон. Аз това нещо просто Бог ми го откри, разбрах. И наистина той задушава жертвата до умопомрачение. Нали, до такава степен. И сега се молиме. Това е. Просто е... Това има в момента деменция. Да, да, да. И а така, колко годиш е? 70 и колко ще навърши? 3 ще навърши сега октомври. Това е значение. Става въпрос, че за Бога всичко е възможно. За Бога всичко е възможно. И аз вярвам в това. Всяка болест и всяка а той вярва ли? Ами и той вярва. Той повярва 95-та година. И прие водно кръщение и тогава прие и духовно. Той не беше много така вътре в вярата в нещата, но там, като прие водното кръщение, едно семейство вярващи, брат Калин и сестра Катя, те в тая църква на Христо Ботев бяха. Се молим за него. И те като ни емнаха, вика, сега ще дойдете у нас, се молим за духовно кръщение. И аз викам, ма той сега повярва. Да. Добре. И те, не ще ходим. Поне брат Иван тига ръка. Брат Иван е молим. Слава на Бога, брати и сестри, имах проблеми в работата си, но Бог така направи, че нещата се оправиха. Сега имам проблеми с къщата си, с дома си. Вярвам, че Бог за напред ще ми помага да се оправи къщата ми. Амин. Всички нечисти книги, работи, какво е нечисто. И да вярваме в Бога, че Той може да ни помогне да се оправим. Слава на Бога. Аз благодаря също на Бога, че при всеко пътуване има капан срещу мен. И така, вчера като пътувах, видях, като излезнах отдолу към Марци, видях една лента от мъгла, която е обхванала Саранския баир, горно към Марци и стига горе долу до Стара планина. Просто една лента такава. А то е било облак. Такъв, който е облак, който е. И като влезнах в този облак, тая мъгла, стъклата ви потъмняха и аз не виждам къде отивам. Намалих, пуснах това чистачките и се оказа, че това е някакъв такъв облак, градоносен ли е, водоносен ли е, но цялата кола стана в мъгла. Номера ми се правят на всеко пътуване, обаче Господ ме избави, благодаря на Бога. На време спрях, защото точно на завоите там, нищо не се вижда. Влизаш в мъглата и нищо не виждаш. Благодаря на Бога. Но и още нещо искам да ви кажа. Сънувах, че миналата нощ, че между нас идват, ще дойдат 10 души, млади хора, които ще бъдат изпратени от 50-ната църква. Те ще дойдат между нас, за да ни проверяват, да ни изследват дали сме истински християни, какви християни сме и естествено ще докладват там в
50-та църква. С една дума доносници, така ли? Това е, хора ще бъдат доносници, пратени. Водеше ги, за съжаление, това е в Съня, пастир Ангел Динов. Той е починал, но той ги водеше. Искам да ви кажа един такъв случай. Господ се грижи за нас, да не се притесняваме. Когато има такива случаи, той ни предупреждава. Веднъж след като се молих, около 5 часа бех на молитва и чувам. Идват трима младежи от 50-та църква, от Хаджи Димитър, от Подуенската 50-та църква. Пращат ги пастирите и те ще излъзат, че са болни, ти да се молиш за тех. Кажи им, болест, която кажете, че сте болни, от нея ще се разболеете и няма да има и церение, с нея ще си умрете. Ако излъжете и... Аз не обърнах внимание, но мина половин час, звани се на вратата, оп, тримата младежи пристига. Познавах само един от младежите, ще ви разкажа за него. Тук, в това събрание, ние се събирахме от 2 часа и вечерно време до 12:30 до 1. Имаше много болни. Правете му сметка, аз съм стоял прав тук с колича, в дваната сме се молили за тия хора. И една вечер, около 12 часа, дойде един мъж и каза, мога ли да кажа нещо? Кажи, брате, аз съм тръгнал да се самоубивам, но видях, че се свети, видях, че е църква и реших да се отбия. Дали може да ми помогнете? Защо ще се самоубиваш? Моята жена е магьосница и нощно време не може да се спи. Дома се разхождат различни бесове в образи на маймони, на тигри, на различни бесове. И аз не мога да спа и отивам на работа, работя електротехник в ЖП-то по вагоните и реших, че трябва да самоубия. Можете ли да ви помогнете? Можеме ви, брате, заповедай, ние не можеме, но Господ може. Ето ти изповядай греха си. Отречи се от всекъв магиоснически дух, ще се молим и за тебе, дай да направим едно отричане, направихме отричането. Той си отиде, дойде следващата събота и вика, абе аз пък като агънце, вика. Обаче жената пищи нощно време, може ли и нея да я доведа? Ме може, викам, разбира се, че може. На последващата събота води и жената. Обаче жената като влезна там, само че амбона беше от другата страна, тя влезна от тук и аз си казвам, а застанала е така, е така застанала и всеки момент да духне, нали да избег. Викам, не бойте се, елате, ние тук магиосници не ядем. Ако си вършила магия, ако се покажеш, Господ ще те освободи. И тя излезе напред, а бе симпатична жена, как се е заплела с тия магии. Молихме се за тая жена, освободи и нея. Дойдоха двамата и викат, може ли да доведем и синовете? Защото синовете имат тихове, нощно време им говорят духове, може ли да ги доведем? Доведоха двама синове, молихме се, мисля, че един се казваше Пламен. И тоя Пламен е отишъл там и пастирите са го пратили да дойде при мене, за да проверят дали аз имам... такава дарба на лечение. Обаче Пламен стои и мирува. Обаче един от тримата беше така по-як, мускулест. Вика, да опитаме, вика, те се огледаха тримата, да опитаме с мене. Викам, седай на стол. Той седна на стола и аз почнах да се моля. Господи, ти си сърцеведец, аз вярвам на това, което преди половин час ме предупреди, че тия младежи не са болни. Те идват тук, за да ме проверят и да докладват на пастирите какво са правили и после да си подиграват с мен. Този човек болен ли е, не е ли, аз не знам, той казва, че го болят краката. Моля те, ако го болят краката, да го изцери. Той почна да пищи, вика, спри, спри, не се моли, край, спри,
Моля ти се, какво бе? Абе нещо ми стегна като скова краката, вика, не мога да мърда. Така ще останеш парализиран цял живот. Кой ви изпрати? Кой ви изпрати? Станаха тримата без да кажат нито дума из вратата и си отидаха. За съжаление, това, което сестра Мария каза с този дето, познай който удари. Това момче знае ли какво стана с баща му, знае ли с майка му, знае ли с него, знае ли с брат му, знае. И е дошъл да ви изпитва. Така че тия, които ще дойдат, те още сигурно не са дошли, 9 души, ще дойдат между нас да ни изследат и да докладват, да се замислят. Първо да се замислят да не им се случи за нещо като на тях. Какво може да им се случи? Като на техния пастир. Кажи, брат ми. Ако ми разрешиш да спомена аз в молитва, тук 10 души, които някои тях не са се обърнали. Да си помоли за тях. Моли се. А преди това обаче, когато сестрата говореше, има 2 стиха, в които пише, че битката е Господня, включително и твоето свидетелство там в мъглата. Битката е Господня, казва самият свети цар, той още не е бил цар, когато точно преди битката с Голиат казва, Господ ще ви предаде в ръката, защото него е битката. След това на царя Йосия, обкръжава го всякъде и един момитен Господ му говори, да пророкува, не бойте се, битката е Господня. И се изпълнява както Господ говори. И така, Отче Свети Праведни, в името на Господ Исус Христос, молим Боже за тия души, които Господи тук в това кратко списаше с Господи. И казвам за не се безпокоим за нищо, за всяко нещо с молитва и молба. Не сказваме прошените на себе с благодарение и Божия мир, който никой ум не може да схване. Ще пази стража на сърцата и мислите в Исуса. Освен това, чрез Свети Апостол Петър ти казва, да всяка грижа да влагаме на тебе, за да си грижи за нас. Ето Господи, и милост за свещения Димитър, страда Господ, ти знаеш как е. Живота му знае, служението му, помилвай го, Господи. Мило за сега здрав, където говорихме днес около говяд. Та има желание, Господи, да благовества на погибия свят. Дай необходимото здраве и сили да върши това, което тебе угодно, с радост, Господи. Мило за брат Илия, бащата на брат Веско. Брат Веско, не знам дали тук. Мило за брат Петър Чекърно, за който нямам никакви сведения, ако някой има да спомене, защото той също не е никак добре. Мило за брат Петко, за него, за майка му, за сестра му. Мило за целия им дом в Англия, Боже. Мило за брат Александър и целия му дом. Мило за сестра Галя, която изповядва, че има разни свърхъестествени такива посещения, които те избавят разни духовни неща. За нейната дъщеричка, която се опитва да не слуша. Господи, смири се над Галя и целия дом. Мило за сестра Хилда, за брати, за майка им, и за нея, Господи. Тя се грижи и за двамата, непрекъснато е в работа и в грижи. Мило за сестра Маргаритка, за нейното здраве. Мило за сестра Виолета, за семейството и за покаяние, спасение, освобождение, изцеление и благословение. Мило за брат Косто и домът му. Мило за брат Ради и за майка му. Нямам никакви сведения. Господи, покажи милост, защото греховете също са много там. Има още други, които в момента, има един-двама, съм ги забравил, но ти знаеш, Господи. Моля те по милост да дойдат, да се обадят, да прославят името ти. В името на Отца, Сина и Свети Дух, просим и молим всичко това. Амин. Амин. Има ли друг да прослави Бога? Кажи се. Ами преди някъде около 2 месеца вече, аз предложих тук нужда за една моя първа братовчетка, на която беше гръмнала газова бутилка и беше цялата изгоряла. И имаше опасност за живота, обаче, слава Богу, изцерена е и е вече си у дома. Друг, има ли? Няма. Добре. Има. Аз искам да прославя Бога, брат. Ела напред. Айде. Значи да ви кажа, ох, настръхвам се още преди да съм почнала. На 6 август. Неделя. Тръгнах на църква. И на Люлинската метростанция така се изтъркалях по стълбите и се стоварих между двете, нали, така на площадката, точно преди перона долу, че просто не знам как се случи. И от дойдоха мъж и жена, дигнаха ме, боли ли ви госпожа, викам, много ме боли. О, ще ви стовариме надолу, отивайте на болницата,
към центъра, нали? Обаче аз първо викам благодаря ви много и благодаря ти, Господи. Изправиха ме на крака, нали? Много боли, ама качих се на метрото, аз стоям на църква, идвам тук. Дойдох на църква. И ме видяха тук хората и казва, аз почнах да кутам. Надува ми се глезена. Става много боли. Даже един пастор, като ме видя, вика, бе нещо да направим, ако трябва, вика, с кола да се закараме и до болница. Викам, не, не, не. Благодаря ви, както съм си дошла, така си отида до нас в Люлин. Прибирам се и аз живея в Лидъла, така във втори микрофон, ни стръмни стълби вече, ама не мога да хода. Не мога, влача го кръка, той се надул. И живовлет си накъсах, и хлони си се, и говори си мала на Господа. И викам, и прибирам се в къщи. Максим се прибрал от Испания, беше 10 месеца и в къщи той. Но докато се прибра да ви кажа, направо реверс с глаз, защото адски ме молеше и на кръка ми се надо, станах четвъртит. Само малко пръстите ми се виждаха. Адски болки и взех да се моля и пуснах си по интернет там една служба и пастора говореше, брати и сестри, когато евреите са вървяли в най-големите си мъки и първо са пели и са сирели, най-отпред са вървели и са пели и аз, и както си рева и взех да пея. Отвори си песнатката и взех да пея. И изпих един на ноги, като адски ме болеше. И легнах после и по едно време след 1-2 часа. Една топлина, ама аз не усещах нищо, все едно няма от капачката надолу се. И една топлина, като се разля, викам, Господи, това си ти. И стига до пръстите ми чак и викам, Бойке, размърдай си пръстите. И дай да ги мърдам. И викам, аз сега стани, аз сама си прекам, стани, Бойке. Ставам и викам, аз сега да ръгваш. Искам да ви кажа, че дори е така можах да го изгъна. И това беше неделя, благодаря ти Господи. И в понеделник отидох на работа, втора смяна бях. И преди това ми минава през акъл, като лежа, викам си сега, какви осложнения, трябва да ходя на доктор, трябва да взема болничен, трябва да имам една седмица да работя и да излеза отпуска, викам какви неща ми се товарят на главата. Обаче Бог е толкова велик и такива чудеса прави, благодаря ти Боже. Значи казвам ви, снимала съм се, ще ви покажа на втората седмица снимката как кръка ми беше двойно колкото този. Просто беше нещо, но аз не се спрях да го вижда със студени компреси и това беше. Благодаря на Бога. А и друго да кажа за Максим, да прославя Бога, малко беше в Испания, но има големи промени. Бог работи, върна се с нови така надежди, с едно друго усещане, с взаимоотношения, с уважение, някакси по различен начин. Ходи един месец на дневен стационар. Сега същността на въпрос да ви кажа. Там една психоложка се занимавала с нали, болните и то ми носи една картинка, вика, мамо, виж, днеска психоложката ни казваше да си харесваме картинки да ги лепиме. И какво залепил той? Една глава на риба и едно такова, като вода на другата картинка, море ли какво? Поседя на секцията и аз мамола си със всеки ден и викам, оня ден ли, вчера ли беше? Максиме, това трябва да го изгорим. И така Бог ми каза, излязме на балкона и тази картинка това я изгорихме и да ви кажа, на риба за мириса. И викам, мама, магия ли са ми прави? Викам, не знам, но Бог е велик, Бог изцелява, Бог разбръзва. Да, и вярвам ти, ма достатъчно, защото много се разтягаме. Ако има някой да каже, но кротичко, ясно, просто, да не се кажи Бойке, но ясно и кратко и ясно. Още една Бойка. Казвай. Искам да кажа, че и на мен ми се беше подолу
коляното, едно от дясното, без да го удрям, без нищо, не знаем защо, как стана. А? И писах и на лекар, ходих, дадоха ми. Обаче каза ми жипито да му слагам зелен лист. И аз така и направих, слагах му и първо и лук със сол, после зелен лист и сега е по-добре вече, слава на Бога. Това е едното, да прославяш Бога. И другото е, че като имаше служба на Пламен Петров, по слушаш, по и сега е добре. Да, сега е добре. Слава на Бога. Много по-малка е болката. Да се изправиме и да се молим. Господи, вярваме, че стоиме в Твоето присъствие. Ти си тук, ти ни чуваш, ти ни виждаш, ти знаеш какви мисли има в сърцата ни. И те молиме, Господи, да ни простиш, защото сме слаби и немощни човеци и грешиме най-вече в мислите си, но също и в езики, и в езиците си. Ти казваш, Господи, че Твоето Слово ни предупреждава, че във всяка дума има или смърт, или живот. И ние те молиме думи на живот да има в нас. Думите добри да бъдат в устата ни, но и в главите ни, и в мислите ни. Да благославяме, да не кълнеме, за да не страдаме. Ние те молиме за тези хора, които са предложени тук, за тия хора, които брат Христос се помоли. Молиме те да ги помилваш, да ги благословиш и да ги цариш. Смени се, Господи, за Станислав и му помогни да дойде до спасително покаяние. Молим те за сестра Маргарита. Има много болести, много проблеми. Херния, щитовидна жлеза, анемия, подагра, аритмия, проблеми с белия дроб, бъбреците, моля те, липса на желязо, нисък хемоглобин. Всичко това с една дума ти можеш да го премахнеш и да я изцериш. Молим те за сестра Лиляна да премахнеш здравословните й проблеми. Молим те, Господи, за сестра Русица, за дъщеря и за сина й. Сина й да си намери работа през следващия месец. Благодарим те, че тя си е намерила много добра работа. И сега те молим и за сестра Петя, на сестра Теменушка, за Мариан от Велико Търново, за Павел на сестра Теодора, за Йосиф, брата на сестра Хилда, за пълно и съвършено и царе на брат Пантелей, той е много по-добре, благодарим и ти. Благодаря на Бога. За брат Петко, Снежана, Снежанка и Ионита от Англия, за Петрана от Стара Загора, за Калинка от Левкемия, за Йордан, парализиран, за Иванка и Ради, нямаме представа какво става с тях. За Гергин, освободи го, тя е отвратителна миризма в апартамента му. За Герган, изцери краката му. За Светла, изцери от лупус. За Маргарита от Паркинсон. За Петка от Добрич. Помилвай ги, благослови ги, изцери ги. За Теменушка, за защита. Валентина, на Цвети майка, изцери я. За Никола, парализирано момченце, за Кристина, късогледство, 4 диоптера, 12-13 годишна. Изабела, също късогледство, 7 диоптера. За Теодора, Мариана, Сирчо и Веска, незрящи, помилвай ги, Господи, смили се за тях. За брат Митко от Пазарджик, кръвно налягане и болки над колената. Мило, за Виолета, благодарим ти за подобрението, за и царение на щитовидната жлеза, за това, което се получава при нея, за Евдоки и сестра, за Тани от Пазарджик и цари цялата и лева страна, Стефан от Германия, болки в костите, Мартин от Силитра за и царение, Петър, Елмира, Ваня и Румен от Герман, Господи, смили се за брат Петър, има счупен крак под коляното, левия крак. Операцията е извършена. Молим те да бъде царен. Болките са ужасни. Молите, Господи, помилвай го, каквото ти е съгрешил, прости му. Молим те за Даниел, има пукнат прешлен, Господи, от Бургас. Смили се за това момче. Изцери, Господи,
прещена му, за да се прослави името ти. Амин. Също те молим за сестра Кристина и сестра Розалия, благослови, освети Амин. Този дом. Амин. Развържи, креси Господи, от този дявол, който измичва. Молим и ти за Людмил, има леко подобрение при него. Развържи, освободи, Владимир. Освободи Емилия и Кристина, децата на Теменушка. Милост за неделен Господи, помилвай го, освободи го този дявол, който го лъже, дух на шизофрения. Молим и ти за Атанас от Ямбул, за Любомила, за Анелия, за Иван, за Величко от Бургас. Молим и ти за покаяние на Зарко, Емилия, Димитър на Димчо, баща му, Петя на Теменушка, дъщеря и Костя на Софисо, на София, брати, Игор и Александър, мъжа и те, и свекъра на сестра Ани, благослови сестра Ани, брати, баба и баща и буди ги към Спасител покаяни. Също те молим и за Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав. Молим и те, Господи, за съпругата му и за децата му, Илия и Мария. Пази ги, Господи, защото ти си баща на сираците и наставник на вдовиците. Молим и те за Милена, паника, така от Казанлък. Милост за Кирил, Господи, ето. Имаше свидетелство за освободен син от хазарт. Молим и те за Кирил, развържи го от демона на хазарта. Молим и те за Красимира, алкохол и цигари, дъщеря на брат Явор. Молим и те за Красимир, алкохол на брат Димчо, брат му. Молим и те за Ели, молим и те за Иво, алкохол на сестра Цецка, сина й. Милост за Виолета, племеничка на брат Иван. Освободи от хазарта и наркоманията. Милост за Роман от Димитровград, милост за Натка от Ловеч, милост, Господи, за Мартин, наркозависим на пичето сина й. Молим те, Господи, се сестра Пикия, има проблеми с краката, и за брат Амин. Симо, нейния съпруг, няколко пъти имаше пред инфаркт състояние. Милост за Димитър и майка му от Добрич. Милост за Велислава, има психично отклонение, и за Милка, 50 годишна, с депресия. Благодарим и ти, Господи, молим и ти също така за благодаря на Бога, по-добре съм от депресията Калина. Милост за Калина, да бъде напълно освободена от тая депресия. Амин. Сега те молим и Господи Исусе, прати Святия Дух върху нас, дойди души святи и мини сега от темето на главите ни до пръстите на краката ни и цари всяка болест и всяка немощ. Пораси ни, Господи Исусе, с Твоята кръв и очисти ни, и освободи ни, и цари ни, помилвай ни. Спаси душите ни и царителата. Молим и те, души святи, царявай, премахвай главоболия. И царявай очи. Амин. И царявай уши. Амин. И царявай гърла. Амин. И царявай зъби. Амин. И царявай челюсти. Амин. И царявай бели дробове. Амин. И царявай черни дробове. Амин. И царявай жлъчки. Амин. И царявай стомаси, панкреаси. Амин. Черва. Амин. Апандисити, Амин. Цирявай бъбрици, Амин. Цирявай генитали, Амин. Цирявай простати, Амин. Цирявай кости, Амин. Цирявай стави, Амин. Цирявай жири, Амин. Цирявай мускули, Амин. Цирявай диабет, Амин. Дух на диабет, напускай телата ни в пивито на Исус. Отивай там, където Бог ти определил място. Амин. Цирявай сърца, Амин. Цирявай немощ,
изучерява и заразни болести. Молиме Те отново за брат Петър, Господи, за счупения крак. Изчери крака му да зарасне нормално. Да зарасне нормално, но ако с този крак е ходил некъдето трябва, помогни му да се покая искрено. Благослови Ивани и цари и нейните крака. И цари, накрая и моите крака, Господи, мога да стоя тук с часове и да продължавам да Ти служа, докато Ти кажеш слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да кажем молитвата, с която Твоя Син Ти е научил. Отче святи и правени, и като се молим и да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нас днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истине от Бог истине, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, ето тук има представени дрехи на болни хора, моля Те да ги осветиш с Твоето присъствие. Святи Душе, мини през тези дрехи. Освети ги. Освети людите, които ще ги вземат и поставят върху тях. И когато бъдат поставени върху телата им. В името на Отца, Сина и Святия Дух, заповядваме ви всички болестни, зли и чисти духове. Напустете телата им, напустете душите, напустете духовете, напустете домовете, идете там, където Бог е определил място за вас. Амин. Държа и аз да прослава Бога, да кажа, може би, няма да е преувеличено да кажа, от десетки години не съм стоял така добре изправен на краката си. Благодаря. Слава на Бога, слава на Бога. Друг, има ли? Кажи, Ванка. Беше ма десния крак тук в коляно. Да. Първит на грешки в Пирогов. И крака ми мина. Слава на Бога. Слава на Бога. Крака му е добре на Ванката. Казвайте сега, ако има откровение. За този Станислав ли? Станислав ли? Станислав? За. Станислав ли беше? Да. Да го доведе Господ до покаяние. Кой е той Станислав? Не го знаем.
като главня ли, факли, как да реша, нещо като главня, като факла, гори има повече от куши, казва момент само. Много приказва. Много приказва, малко се кае. За Петър втори път се моли за него, за капачката там. Беше едно знаме, с горе на върха на знамето, една срезана петлуцка. Сега знамето не знам, защото почна да се откъсва от дръжката. Знамето, ама българското. Ма, да, триколера българския. Той работи в някаква фирма. Испанска ли е? Каква е тая фирма? И това е българо-испанска фирма. И той трябва да си прецели какво прави в тая фирма. Дали тая фирма не се занимава с някакви далавери, не знаем, не може да съдим никого. Но той да си направи сметка. Има нещо, тая фирма иска да свали българското знаме ли, иска да какво е, не ме представа. Али това българското знаме почва да пада надолу. Да не се привърже сърцето му към тая испанцилица, италианцилица, не знае. Господ знае, но има, както казва народа, има нещо, за да има нещо. Държат го парите. А? Държат го парите. Да, държат го за тая фирма парите. Така пък тая сестра е. Но човек сега, къде се е падал на работа, и не можем да заповядаме да напусне тая фирма. Но ако тая фирма го кара да прави някакви престъпления, явно е, че трябва да се спасява. Душата е по-важна от многото печал. Добре. И за този мъж ме беше с гръбначния стълб, който е. Това момче, Даниел. Дамата се в началото някакви балони разоцветни, така. Сега тия балони почнаха да се пукат по един по един. А тия балони, той има някакви такива облечения, които Господ иска да го освободи от тоя. От този свят, той е младо момче, сега майка му се помоли, Господи изцели го, за да може отново да си ходи на тренировките, тренира баскетбол, сигурно мечтае да стане национален състезател, няма нищо лошо, но в тия мечти някой път баскетбола става идол, футбола става идол и така Господ знае какво да прави, това, което му е казал, това е истина. Следвай пътя, истината и живота. Това му казва Господ. Той като тръгне по този път, Господ ще го изцели. Казвай, Панчо. Само искам да ви предупредя да внимавате много, когато купувате балони, ако купувате балони на децата си, защото за да им излиза по-евтино на тия, които ги продават, ги пълнат с пожароопасни газове и ако се пръсне балона, може да стане страшно. Имаше случаи такива преди известно време. Иначе балоните трябва да се пълнат с хелий, по принцип. Но хелия е по-скъп. За Маргарита. Значи ежедневна изповед и покаяние по мирния договор. С тия толкова болести помило се жива, честно казвам. Някои от тия болести са... Да не искам да пророкувам. Когато излизате от къщи, винаги се молете за защита. Ако сте в къщи, също се молете за защита, защото и в къщи стават инциденти. И падания, ето тук една наша сестра и беше паднал по лилея. Така че, внимавайте. Каза Господи, доведи Святия Дух и един бял гълъб кацна на вона. Изцерение на краката на брат Петър. Виждам го облечен в атлетичен екип, стои на писта за бягане, за дрехите. Каквато вяра имате, така ще ви бъде отговорен за това, за което се молите. Бог да ви благослови. А искам да кажа нещо. Вчера се случи така, че си карах по улицата
Има много хора, които са излезли по улиците и са обладани. Просто нещо ги трете жестоко. Един човек ме пресрещна и започна да ми говори, че тук не трябвало да карам, не знам какво трябвало да правя. И да махне и ме удари. Добре, че бях с каска на глава. И аз само му казах, Господ да се благослови и се отминах. Благодаря на Бог. Ако и друг, ако има някакво откровение. А, кажи, Мартин. И аз искам да прославя Господ за това, че бях пред напускане, щях да напусна работа. Имах проблеми на работа също, някои недоразумения станаха. Но тогава Господ страшно много ми помага на работа, от няколко месеца. Той преди това ми е помагал, но особено много усещам помощта му, 4-5 месеца нещо такова. Имах проблеми да постигам някои цели, той ми помага по чудни начини да ги постигам и искам да му благодаря за това. Минаваме към втора част, да се изправи. Аз приех от Господа това, що ви и предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете и яжте, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв, това правете, колче пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб и пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Затова, братя мои, кога си събирате на вечеря, чакайте се един други. Ако пък някой е гладен, нека яде вкъщи, за да се не събирате за осъждане. Амин. Амин. Значи може предварително да се не ядеме тук, за да не се осъждаме. Така може да седнете да поговорим и за Господната трапеза. Аз приех от Господа това, що ви предадох. Кое е това? Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб, поблагодари, преломи и каза: вземете и яжте, това е моето тяло. Това е казал Господ. Нема какво да умуваме и какво да слушаме Той и Он. Това са символи. Това е моето тяло. За вас преломявам. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колче пиете за мой спомен. Това правете и вярвайте, изповядвайте, че пиете кръвта на Исус. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде против тялото и кръвта на Господа. Ако яде и пие символи, виновен ще бъде против символите. А тук пише, че ще бъде виновен против тялото и против кръвта на Исус. Той, който яде, недостойно. И кой е недостойно? Абсолютно всички сме недостойни. Писанието казва, само ти, Господи, си правен. Всички други сме грешни. Но има неща, които не трябва да правим на никаква цена. Не може да се занимаваме с окултизъм. Не може да разпространяваме еретически учения. Мария, да, то е едно ерес, то друго ерес и предлага и тя върви по не. То е едното друго.
Не можем да се занимаваме с магиосничество и да ядеме от хляб. Може, ще ядеме, ама ще ни шамароса Господ. И ще пищиме. После ще пищиме. Не може да пиеме от бесовската чаша. Коя е бесовската чаша? Всичко това, което е противно на църквата или Христовото Евангелие и на Божието Слово. Всичко, всички ереси, които се проповядват против Исус. Ереста, че Исус е имал още 4 брати и 5 дъщери, е ерес. Тя осквернява ние, които я проповядват, независимо колко духовни са. Ерес. Ереста, че не трябва да наричаме майката на Исус Богородица, защото Исус е Бог, ама Той е роден от Бога, а тя е родила само човека. И тая ерес какво говори? Еми тя е Христородица, тя е човекородица. Запомнете го, има на Вселенски събор изговорени анатеми. И Бориловия синодик също повтара в Православната църква, който подигравателно рече Света Богородица, Света Богородица или Христородица или човекородица, анатема да бъде. Анатема означава отлъчен от църквата за вечността, предаден на проклятие без право на помилване. Тия, които проповядат тия ереси, да си помислят малко. Оние, които се занимават с магиосничество, говорят това, защото знам. Казвам ви от опит, много хора са изповядали, особено жените, правите магии за любов. Направо ще си събудите в ада. Направо си събуждате в ада. С тая магия за любов. Да не казвам какво вършите. И нали постигате си целта. Какво правите? Вършите тия неща и после взимате от Господната вечера. За съжаление има и такива, които взимат от виното и хляба, вече благословени, преосъществени, носят ги някъде и правят магии с тях. Горко им! Горко им! Горко им! Не знам къде ще се събудят. Със страх и трепет трябва да пристъпваме и да знаем, че това е истинската кръв на Господ Исус Христос. Как става? Повтарам го, та да го се набие в главите ни. Откъде Исус взема кръв на тайната вечера, когато още не беше разпънат, когато още не беше убит? Откъде взема кръв? Абе, Той е Божия Син. Ние изповядваме мирния договор. Чрез Него всичко стана. Всичко сътворено на тая земя е станало чрез Господ Исус Христос. И ние се чудиме откъде ще вземе кръв. Брат Антонио скоро изповяда, че когато Количев е отслужвал Господна вечера и е бутнал леко чашата, пръстал една капка върху ръката му и Антонио казва, много дълго време ръката ми болеше тук като изгорена. Не може от капка вино да те боли ръката като изгорена. А аз имах видение, че в чашата на Булина ливада отгоре от небето слиза една тънка ивица кръв в самата чаша. Как става? Ще попитам тия, които ме питат, откъде Христос взема кръв? А откъде взема кръв да възкреси Лазар? 4-5 литра кръв беха необходими. Откъде я взема? Та го възкреси. А сина на най-ската вдовица, който го караха на погребение, също, откъде взема кръв? И той е Бог. Дали? В какъв Бог вярваме ние? Да питаме, откъде взема това, откъде взема лова. И за това трябва да внимаваме, да пиеме със страхопочитание, защото поради тая причина, поради невнимание, поради пиене на кръвта недостойно, поради ядене на тялото недостойно, мнозина от вас са болни. Това е причината. Не е друга. Това е причината и боледуваме. Защото сме недостойни. Защото бързаме да изпреварим и другите. И когато един взима там, който е грешник, също като мен и като тебе, и в сърцето ние го осъждаме, тогава Божия гняв идва върху нас. Защо съдиш чужди слуга? Пада или става пред своя си господар, пада и става. Той в сърцето си може да се е покаял. Затова между вас мнозина са болни.
и всеки, който яде недостойно, яде и пие своето осъждане. Всеки да си направи сметка. Другото нещо, което не сме се помирили с хората. Имаме омраза. Сестра Мария от Елин Пелин е починала. Преди 2 години, може би, Бог е и цари, ето като иде, вие знаете, рак на панкреаса. Обаче те с брат си се карат за едно парче земя. Я бехме с Димчо и викаме, абе, моля ви се, абе, дай му тази земя, абе, дай му всичката земя, бе, за какво ти е земя, бе? И не само те, и много хора се карат сади, и тая, тук ли е, Елисавета, кара се с сестра си за къщата. Не може цялата къща да й се даде. Не може. Баща й да й даде цялата къща, те се имат. Единият етаж на тебе, единият на сестра ти. А тя ме кани мене аз да отида да се разправя. Трябва ли да отида? Какво каза Исус? На онзи, който дойде и каза, еле да ни разделиш с брат ми, човече, кой ме е направил делач между вас? Елисавета, кой ме е направил делач между тебе и сестра ти? Вие не може сестри да се разберете, един етаж на тебе, един на сестра ти. Това е положението. Така е решил баща ви. Ако е решил нещо друго, аз не знам. Но не е моя работа да ви дела и не ме занимавайте с тези делби. За ниви, спомняте си, Ценка и Янко. Ела да отидем на къде вещето? Както и да е там, техното село, да видиш, не могат да разделят една и не могат да се гледат заради една стая. Не могат да разделят стаята на две. Разбирате ли ви? Ако имате такива проблеми, моля ви се, прощавайте, давайте, няма да занесете нивите и къщите на този свят. Няма да ги занесете, разберете. Отиваме с Димчо при една сестра, брат и болен и тя болна от една и съща болест, краката им нещо възпалени, загнили. Молихме се за брат и тя вика, той не вярва, защото на Възкресение Христово купувал козунак, купувал червени яйца и така нататък. И тя счита, че той човек не е вярващ. Молихме се за нея, на нея отрезаха кръка. А на него са червените яйца и козунака, Господ го изцели. И после, когато й отрезаха кръка, тя изповяда. Делилеци се за някакъв имот и пред съда съдята е казал, донесете Библията. Донесете Библия и казали, сложи си ръката сега на Библията. И аз си сложих ръката на Библията. Тая нива на брат ти ли? Тя казала, да, на брат ми. И излагах и ми заболях крака. Запомнете това Слово Божие. Лъже свидетел няма да остане ни наказан. Запомнете го. Това е Слово Божие. За една дума. И тя попитала съдята. Добре де, защо другите хора не ги накарат да се закълнат? Защото те са антихристи. Те и да се кълнат 100 пъти, аз не им вярвам. Но ти си християнка и затова ти повярвам. И затова дал тая нива на брат ти. За една нива ги отрезах. Разбирате? Затова внимавайте, дали не сте изговорили лъже свидетелство. И дали сме се помирили сега. Ние говориме мирния договор. Ами да, имам го, прочета го. Ама имаш ли брати и сестри? Имам. Помирили се с брати и сестрата? Еми не, не съм. Нема полза от мирния договор. Първото условие за сключване на мирния договор е да се помириш с брат ти. Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Тогава, когато се помири с брат си и сега, когато ще пристъпиме и имате омраза срещу брат ти, срещу сестра ти,
помисли си, простил ли си заради нива, заради стая, заради пари, заради коли, заради други иманета, дали си им простил? Или го кълнеш в сърцето си, с устата благославяме, а в сърцата кълнем. Нека да се молим за тия двама, които напоследък се появиха, Даниел и Петър, които са пострадали и двамата, единият с гръбначния стълб, другият с чупен крак, лев крак под коляното. Моля ви се във вашите лични молитви, се молете за тях. Не знаем точно какво означава това българско знаме. Дали нещо не е направил някакъв грех против България. Не знаем, Господ знае. Той си знае, Господ да му напомни греховете, но да ги изцери и двамата. А сега, преди да пристъпим към Господната, нека да се изправиме и да направим отричане. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял на за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгреших! С думи, мисли и дела! С думи, мисли и дела! Волно и неволно! Волно и неволно! Моля Те да ми простиш! Моля Те да ми простиш! Господи, аз от сърце прощавам! Господи, аз от сърце прощавам! На всички човеци! На всички човеци! Които са ме оскърбявали! Които са ме оскърбявали! Обвинявали! Обвинявали! Ограбвали! Ограбвали! Извършили какъвто да е друг грях! Извършили какъвто да е друг грях! От сърце им прощавам! От сърце им прощавам! И Те моля и Ти да им простиш! И Те моля и Ти да им простиш! Почитам моите родители! Почитам моите родители! И родителите на моите родители! И родителите на моите родители! И прародители! Прародители! До четвърта рода! До четвърта рода! Но се отричам от греховете им! Но се отричам от греховете им! От неправдите им! От неправдите им! От беззаконията им! От беззаконията им! От пороците им! От пороците им! Моля Те да им простиш греховете! Моля Те да им простиш греховете! Ако върху мен има проклятие! Ако върху мен има проклятие! Поради мои грехове! Поради мои грехове! Или грехове на мои роднини! Или грехове на мои роднини! Унищожих проклятието! Унищожих проклятието! И замени го с благословение! И замени го с благословение! Защото Ти като увисна на Голгота на кръста, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, взема нашите проклятия върху себе си! Взема нашите проклятия върху себе си! Ако срещу мен са изговорени клетви! Ако срещу мен са изговорени клетви! Заклинания! Заклинания! Прокоби! Прокоби! От магьосници! От магьосници! От заклинатели! От заклинатели! Моля Те да ги унищожиш! Моля Те да ги унищожиш! И да ги върнеш на главите на магьосниците и заклинателите! И да ги върнеш на главите на магьосниците и заклинателите! Докато се покаят и се спасат душите! Докато се покаят и се спасят душите! Защото е писано за Теб! Защото е писано за Теб! Като дойде Син Божий! Като дойде Син Божий! Ще унищожи делата на дявола! Ще унищожи делата на дявола! Дойди, Сине Божий! Дойди, Сине Божий! И унищожи делата на дявола в моя живот! И унищожи делата на дявола в моя живот! И унищожи делата на дявола в моето семейство! И унищожи делата на дявола в моето семейство! И унищожи делата на дявола сред нашия народ! И унищожи делата на дявола сред нашия народ! Аз се отричам от Сатана! Аз се отричам от Сатана!
Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. С твоите свети. С твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всякаква окулта заблуда. Освободи духа ми от всякаква окултна заблуда. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Поклон на святото ти име, Свята Тройце. Поклон на святото име, Свята Тройце. Отец, Син и Святия Дух. Отец, Син и Святия Дух. Амин. Амин. Ако има нещо откровение, казвай. Така, брат Георги. През тя може ли да кажа нещо? Не знам дали от Бога. Една лейка изливаше върху нас течност. Една лейка. Върху нас. Върху всички. Върху всички. Една лейка. Да. Еми полива ли Святия Дух със своята благодат, ние само трябва да бъдем благодарни. Така. Имаше сила, усещаше ли сила? Брат Георги, заповядай. Кирил Сидеров, тук ли? Кирил е? Няма. Панчо, ти си по-добре вече и трябва да почнеш да ставаш. Нали? Айде, ставай. Ставай. Брат Матриков, къде са? А, Кирилин. И така, пред нощта, когато да се беше поставил, една хляб, разчупи го вече. Това е моето тяло, което се разчупва преди години. Това правете за мой спомен. Господи, издигаме тази малка битка, с която ти можеш да я направиш в твое тяло. Ние не се съмняваме, ще вярваме на Дима. Как става това преосъществяване, ние не знаем. Едно знае, че ти говориш истината, че ти си пътя и истината и живота. И затова ни дай, Господи, на всички нас, които пристъпваме да вземем трошичка или парченце от този хляб, да знаем, че взимаме Христово тяло. Амин. И ставаме съпричастници. Амин. Участваме в причастието на Божия народ и всички ние ставаме частички от Твоето тяло. Амин. Ето през нощта, когато Господ беше предаден, взема и разчупи. И аз разчупвам този хляб. И те моля, този хляб да бъде преосъществен и осветен. Господи, и всеки, който пристъпва и взима от този хляб, да взима със страх и със страх и страхопочитание и да знае какво върши. Затова те молим, Господи, да ни очистиш и да ни осветиш. Амин. Молим ти сега с Твоята кръв да ни поръстиш и да осветиш всеки, който е дошъл с желание да си спомни за твоята смърт. Амин. Ето ти каза на апостолите, това правете за мой спомен. Спомните си за моята смърт. Защото благодарение на твоята смърт, ние всички тук сме живи. Да. Ние вярваме, че ще бъдем вечно живи, ако станем съпричастници в твоето тяло.
и така да бъдем едно тяло, както човешкото тяло има. Един е ръка, друг крак, друг пръст, друг език, друг ухо, друг око. Така да бъдем и ние в църквата едно Христово тяло. Амин. Посветили и помилвайте. Амин. Господи, освети този храб. Господи, преосъществи този храб. Алилуя! Преосъществи го, Господи, в Твое тяло, слава да бъде. Амин. Чупайте, брат. Господи, пристъпвам към Твоето тяло. Да не ми говориш, защото ти си огън. Пояждаш за недостойни, а ние всички сме недостойни. Ако кажем, че сме справедливи, съвестта ни ще ни изобличава в много неща. И затова сега, Господи, искам чрез този хляб, който вярвам, че това е Твоето тяло, Ти да изпълни Словото Си, което казваш, и ще дойдем с Отца и ще направи жилище в селото му. И я с пълното съзнание, че я частица от Христовото тяло. Благодаря Ти, Господи. Братя, раздайте на Божия народ. Тие, които взимат, да сядат, за да се вижда, които взимат. А останалите да се молим. А след това вземай чашата и каза, това е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, че през тия повече от 20 века Твоята кръв се пролива за милиарди човеци и тя се е проляла и за нас, присъстващите тук на това място, за да имаме вечен живот. И затова те молим, преосъществи това вино в Твоя кръв, как става ни, не знаем и да го вярваме. Ние вярваме на думите Ти, Господи. И нека тая кръв, която пием, да мине през телата ни, през черния дроб, през сърцата ни, през кръвоносните съдове, артерии, да достигне до мозъците и главите ни. И да ни дадеш нови очи. И да ни дадеш нови уши. И да ни дадеш нови сърца. Алилуя! Искаме нови сърца, Господи. Молиме Те, освободи ни от закоравелите сърца. Дай ни сърца от плът като Своето. Да можем да търпиме. Да можем да прощаваме. Алилуя! Благодарим Ти, Господи. Ето пия от Твоята кръв. И вярвам, че тя ще мине през червата, черния дроб, през артерии, вени, сърцето ми, мозъка ми, ушите ми, очите ми, и ще изцели бъбреците ми, краката ми. Господи, благодаря Ти, че ми позволяваш да пия от Твоята кръв. Брати, вземи и пий от истинската кръв Христова. Братче, вземи и пий от Христовата кръв. И раздайте, братя, на Божия народ. Господи Исусе, благодарим Ти, че ни удостои да пиеме от Твоята кръв, да ядеме от Твоето тяло и да ставаме съпричастници на Твоята слава. Алилуя! Алилуя! Боже, за причастието! Слава да бъде на името Ти! Слава да бъде на името Ти! Слава да бъде на името Ти! Слава да бъде на името Ти, Исусе! Алилуя! Алилуя!
А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса. Нема слава во веки. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.